Здравейте отново, приятели! Не съм записвал миналата седмица, понеже бях на почивка, но днес ще бъдем почти изцяло на вълна Манчестър Юнайтед, тъй като има сериозно развитие от към новини около червените дяволи. Най-напред, Джошуа Зиркзе е първото ново лятно попълнение на Манчестър Юнайтед. Както ви казах в един от предишните епизоди, Милан бяха готови да платят откупната му клауза, но в крайна сметка трансферът е пропаднал в последния момент, тъй като комисионната на агента му е дошла прекалено висока за стандартите на Милан. Манчестър Юнайтед ще платят малко повече пари от откупната клауза, 42 милиона евро и половина вместо 40 милиона, но за сметка на това плащането по този трансфер ще бъде разсрочено за следващите 3 години. Зиркзе подписа договор за 5 години плюс опция за удължаването му с още една година едностранно от клуба. Преминаваме към две, вече бих казал, периферни фигури на Олд Трафорд. Джейдън Санчо отново тренира на базата на Манчестър Юнайтед заедно с останалите си съотборници, или поне разбира се тази част от тях, които не взеха участие на Европейското първенство. Играчът не е тренирал на Карингтън от 10 месеца, след като през септември миналата година се скара с Ерик Тен Хаг и отказа публично да се извини на треньора за действията си. Борусия Дортмунд, където Санчо игра под наем от зимата, се опитаха да го задържат, но тези 40 милиона паунда, които Манчестър Юнайтед са поискали да получат като трансферна сума, са се оказали непосилни за Борусия Дортмунд. Вследствие на това Ерик Тен Хаг е провел разговор на 4 очи с Джейдън Санчо и двамата са взели решение играча отново да се завърне към тренировките заедно с останалите си съотборници. Мейсън Гринвуд е близо до трансфер в Олимпик Марсилия. Ръководството на френския клуб е постигнало споразумение с Манчестър Юнайтед за трансферна сума от 30 милиона паунда. Проблемът обаче е, че веднага феновете на Олимпик Марсилия започнаха изключително агресивна кампания срещу привличането на англичанина, най-вече разбира се заради обвиненията срещу него в домашно насилие и изнасилване. Поради тази причина Мейсън Гринвуд е поискал няколко дни отсрочка от Олимпик Марсилия, за да вземе решението си, но това се очаква да се случи, както се казва, всеки момент. Още един напускащ Манчестър Юнайтед е Уили Камбуала. Той ще поеме в посока Виареал, а Манчестър Юнайтед ще получат 11 милиона евро. Трансферът е перманентен, но Манчестър Юнайтед си запазва клауза в договора, според която може да го откупи обратно в случай, че Камбуала се понрави с изявите си в Испания през следващия сезон. Припомням ви, че Уили Камбуала записа 10 мача за Манчестър Юнайтед, след като от декември имаше сериозна криза с контузии на централни защитници в отбора. Той беше хвърлен, както се казва, в дълбокото дебют срещу Ливърпул на Анфилд. Джони Еванс получи нов договор с Манчестър Юнайтед. Централният защитник преподписа за още един сезон с клуба. Знаете, че е практика в Манчестър Юнайтед играчите над 30 годишна възраст да преподписват краткосрочни договори само за една година. Ерик Тен Хаг е останал изключително впечатлен от всеотдейността и професионализма на Джони Еванс и затова е решил да го задържи в отбора и през следващия сезон. За финал имаме един малък апдейт около Рафаел Варан. Както вече ви казах, централният защитник имаше предложение от новака в серия А Комо и сега той е решил да го приеме. Основен фактор за решението на Рафаел Варан е бил треньорския щаб, най-вече в това число помощник треньора Сеск Фабрегас и треньора на вратарите Пепе Рейна. Очаква се съвсем скоро Варан да премине задължителните медицински тестове и да парафира контракт с новия си клуб. И така, това беше всичко за днес от мен, приятели. Надявам се, че ви е харесал епизода. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, ударете по една камбанка, за да не пропускате нищо важно и се надявам да се видим отново следващия път. Чао!